23 ноември почитаме свети Александър Невски, един от най-смелите защитници на православието. Роден през 1221 година като княз на Новгород във време на нашествия и страх. Още на 20 години показва силата си, побеждава шведските рицари при река Нева. По-късно побеждава и немските и ливонските войски. Тогава народът му дава името Невски, човекът, който спира врага на брега на реката. Но истинската му сила не е само в меча. Той защитава православната вяра. Преговаря с татари, спасява народа си от кръвопролития и умира като монах в смирение и мир. Затова църквата го прославя като светец. И затова най-големият храм в България носи неговото име, символ на смелост и духовна защита. А сега, нека се помолим, има две молитви към светеца. Първата е Тропар, главната молитва към светеца. Нека я прочетем заедно. Като защитник на православието и страстен поборник за истината, ти просия благоверни княже Александре. Затова Христос, Бог с венец на безсмъртие, те увенча. Моли се на Него да спаси нашите души. Втората молитва е Кондак. Тя разкрива защо го почитаме. Нека я прочетем заедно. Добродетелите ти, благоверни княже Александре, озариха света като слънце. И ние, почитайки светата ти памет, възклицаваме: радвай се, Александре, храбър защитник и крепък застъпник на православните. А ти, за какво би помолил свети Александър Невски днес? Благодаря, че бяхте с рубриката 100 молитви.